Сега ще си върна на всички, които са ме убили. Убих... Не, хора, той да убие. Аре, умри! Айде, победа, айде. И кой с най-много килове? Естествено, че аз. Супер. Малко бъгна, но нищо. Сега събираме хора просто за този тир. Колко ми остават от тези неща? 0. Не ми харесва това. Не ми харесва това, защото трябва да направя за 200. Аре, хора, ще разменим ето този квест за мап. Дано да е просто някакъв мап. Нищо, хора, поне имаме манди. Нали играя с... Не, хора, не играя с обикновен интернет. Аре, хора, стискайте палци, абонирайте се за канала. Просто защото... И между другото, хора, наближаваме, че ще имаме 47-ми тир. Така че, хора, следващото видео, което ще е съвсем скоро, отново ще имаме. Добре. Убих го. Не знам за какво го направих това, но нищо. За кеф. Хора, буквално аз го направих за кеф. Не го убивай! Браво. Пенито умря. Добре, хора, пак аз правя всичките килове почти. Да, то остане да не направим килове. Имаме едно умиране, ама аз направих 4 кила, хора, буквално от тук. Добре. Убих Бъстър. Убих Док. Убих и Пени. Малко Бъстър... да, сега Бъстър трябваше да ми го върна просто. Айде! То остана и да не е победа. 0 бе, мама му стара. Нямам ли токен XP даблари? Аз съм хора 22 000 купи, хора. Аз това защо не го осъзна. 25. Имам просто, трябва да минаваме много. Трябва да хора да ставам купите и ще ги взимаме. Имам XP даблари, няма да купуваме. Добре, хора, просто защото искам да взимаме... Това, чайте си взема географията, ще пиша след малко. Ще уча да е. И ще пиша, че има малко там в тетрадката, че не съм си написал няколко неща и за това. Но това не ми вълнува чак толкова много. О май гад. Убихме ги. Убих го. На едно кръв съм, затова трябва да внимавам какво правя. Добре, убиха го те. Нищо. Отивам си го върна на бо. Искам да убия бос с нетърпение. Мек. Не, то да ми го оставиш на мене, защото искам аз да го убия. Добре, окей, съгласен съм. Ще ги убивам. Аз мога да ги убия, така че нямам проблеми с това нещо. Мръснико, ела тук да те убия. Не ми бягай, бе! Не ми бягай, че ми писна от тебе, бе. Помагайте, бе, тапаци. Това си ще чакам аз. Боже господи, какви хора има. Пази такива хора. Добре, дабларица, прекалено малко, хора. Много ми се играе, много е хубав този герой, обаче трябва да се спре малко, защото трябва да си минат квестове. Манди. 9 опити. Чакайте, Анджело. Къде е Анджело? Супер Анджело е на малко купи. Това ми е плюс. Хора, в момента осъзнах, че аз ако убия 9 човека с Анджело, дори в някои игри и имам още 2 игри, така че пак хора може да вземе. Защото точно ще станат 400, към 450 и тогава още 500, 950. Тук що осъзнах, че буквално, тук ми е шанса буквално да си взема 47-ми тир и да. Хора! Мафия! Але! Къде си? Къде си сам? Хора, аре бе, аз ще ги убивам всичките, мама му стара. Добре, убих още един. Не знам това за кого го пуснах, но нищо. За това го пуснах, хора, ви казах. Добре, убих още някой.
Убих го, хора, и то му уби мене. Много лошо. Нищо. Да сега сме между към победата, така че... Убих Бони. Айде! Сюи! 5 кила. Добре, хора, това е много добре. Продължавам със сигурност. Добре, хора, 5 кила, 5 кила. Още ако играем пак така другата игра, мога пак да направим, хора, страхотната игра и да си вземе не само, че другата победа, ами да си вземе и всичко. Ти обаче не са слаби, така че... Хора, аз трябва да взема голд, да стигна голд нивото. Иска да кажа диамант нивото, защото доста съм назад. Аз не съм играл Power League от доста време. Аз не играя Power League като цяло. Хора, не съм убил никой за сега, това не ми харесва. Хора, убих. Останаха ми още 3. Хора, аз съм на едно кръв, това не е добре. И ме убиха. Хора, водим, обаче никой не съм убил, това не ми харесва, искам да направя малко килове. Искам килове. Остави го! Добре, те хората ми го оставиха, аз съм тъп просто. Хора, хем този герой е много хубав и удобен за игране, хем не е и толкова удобен, защото... Поне аз да убия Амбър и го успях. Само още един кил. Хора, не мога ги убия! Много е дразнещо. Много малко цоца да е бил героя скапан. Много малко цоца е бил мамата, много малко цоца. Убих го, еврика, най-на успех ми си киловете. Или успяхме, или не успяхме. Мисля, че май съм успял. Сега ще видим. Един кил не ми стига, майка му стара. Нищо. Няма значение. 30 купи! Какво се случва по дяволите, бе, хора? Ние за 2 игри по 15 купи ли правим на игра? Аре. Взимаме си квестчето, хора, и приключваме. Още само един кил, хора, и приключваме. И си взимаме 47 тира и после ще си пиша аз някакви неща там. И FC, хора, ще остане за някое друго клипче. 7 сезон, епизод 2 на Brawl Stars. Това следващия път ще има епизод 3 на сезон 7. Не! Хора, има Анджело. Този герой е отвратителен. Много е гнусен, хора. Хем удобен, не е удобен за игра, хем и гнусен. Хора. Не, хора, този герой хич не ми харесва за игране. Не, този герой хич не ми харесва за игране. Заради този герой не мога да направя един кил, хора, и не мога да си изпълня мисията. Направо ви казвам, ще се побъркам! Не мога да направя един кил. И ще си загубим играта заради това. Оставете ми го намира, бе! Има мамо дева скапана! Само ги убивате, бати идиотите! Пуда ти ева лайката, отиде ми победата, няма значение. Карай! Хора, аз, ако ме питате, Анджело не е хубав герой за игра, защото искам поне Supercell да го направят, поне като такова, поне защото в смисъл това е отвратително, хора. Аз задържим така, с едно играя с Амбър, ви казвам честно. Кое това е? Това е гнусно, хора, за мен не ми харесва това, това е гнусно. Ето сега ще ви покажа защо е гнусно. Хубаво, разбирам, далечен герой, ама това е много гнусно. Ето, пати слабия герой, той за нищо не става този герой. Поне като го бием така с натискане, поне да бие малко повече демидж, бе, хора, да бие по 1000. А това да го увеличат, да го направят 5000. Откъде я знам вече, да го намалят, да го увеличат, каквото искат да правят. Да ми увеличат като натискат, хора, това е бати гнусното. Аз не мога да го играя този герой, смисъл. Много е неудобен. Гледайте, че умре му Троза! Бати неудобният смешен герой. Хора, Анджело е най-слабия герой, който съм виждал някога. Това е най-слабия герой. По-слаб и от Мико, по-слаб и от Джаки, по-слаб и от Брок. Това е най-слабия герой. Отвратителен е. Ние умираме от ботки. Що? Защото трябва да го държим така, да мога да направи демидж шибания герой с шибане. Бати героя. Еволата хубаво бие демидж, ама.
Пък като бие демидж, поне това не е гаранция, че ние ще оживеем. Егати и героя. Аре, убий го тук. Не знам, нямам думи просто. То направо вече ми е срам да какво да кажа даже. Браво. Един път този герой за нещо да стане, хора. Бие по 600 хора, това е много. Прекалено малко е за мен 600 да бие. Един път пък да направим и победа с този бати слабия герой, бати. Аре, Стардроп. Рейър. То стана и да не е Рейър, хора. Извинявам се, ама... Казвам ви, хора, сега тия джемове, направо ви казвам, че тук колко ще ден. Ще остана с там, с 170 колко там стана. Ще остана с 100 нещо. Така че, хора, ако накараш Вали си не е най-добрата гаранция, обаче направо ви казвам, искам още сега да вземем Стардропа и да не се занимаваме, обаче ще дадем много джелове, ще дадем, което няма нужда да ги даваме. Обаче, хора, сега слушайте ми сега какво ще ви кажа, хора. Тия два квеста ще ги минаваме утре, защото днеска няма да играя. Повече утре ще си играем. Значи, хора, ако случайно не мога минеме с... Ако не ми останат квестове и сме на 49-ти, ще взимам с джемове един тия, за да мога да си взема Brawl Pass-а, защото имам достатъчно джемове. Не съм беден, не съм за джемове, обаче като нямам квесто, искам съм си минал перфектно Brawl Pass-а и да не съм... И не искам да не мога да взема само един Legendary, всичко друго съм взел, само Legendary Stardropа да не съм взел, защото като гледам плана, аз с тия квестове мога да мина 48 тиер да взема и от други ден 49 и 50. Така че, хора, просто 2 дена с 2 дена, ама какво да направим сега? Окей, по 500 са, поне по 1000 да даваха малко. Хора, Brawl Pass-а, може би, ако бях го активирал, може би тия квестове се взимаха и изчакахме да имаме точно на колкото да съберем, даже и за някои други неща. Но нищо, хора, това беше, благодаря, че гледахте този доста дълъг епизод, в който ми се пана хубави неща, така че благодаря, че го гледахте, абонирайте се, натиснете си камбаната и аз бях Денима и това е края на видеото, успяхме да дигнем около 100 купи, даже ако не и повече, така че, даже не, какви 100 купи, аз какви глупости говоря, около 200 купи, даже аз просто не знам вече къде се намирам. Както е, и да, както ви казах, вече сме 22 000 купи и 56, така че благодаря, че гледахте, аз бях Денима и това беше от мен за днеска, чао, чао!